Сега нека да поканя една легенда в нашата музика. Емил Димитров. Там работиш към Дунава, някъде чух големи успехи. Знаете, че сме на първо място трета седмица. Да, аз чух и казах на хората да слушат. Слушайте и музикална стълбица, следващата седмица песента ни се надяваме, че пак ще бъде на първо място. Ще я махнем, ще я махнем. Ще я махнем, да. Не ще остане. Аплауз за това, че ще я махнем. Но важно да. Важното е, че песента се харесва. И че да направим реклама на албума ти, той вече съвсем скоро ще излезе. Не издавай тайни, да? Да. Нещо друго да ни казвам, така ли? Адия море пуска да. Музика Емил Димитров, текст Емил Димитров. Зараз ми кажеш, що
Милен. Здравей, Милен! Емили Метров и Диана Делчев. Аранжимент, Пламен Велинов, без да не знам, че го Пламен и Победител Велинов. Пламен Велинов, един страхотен талант от Шипровци, който го лансирваме. Къде е Пламен? Той сваля маските. Маските сваля. Жаква не спи. А благодаря за кърпата. Това знаеш за кой? За чаеш моята куча, много обича ли лави. А за другите кучета? А за другите кучета? Ти не си кучета.